Господин Новаков, първо да почна отзад напред. Последното решение, което беше прието на извънредното заседание, касае един краткосрочен безлихвен заем в размер на около 277 000 лева. Кои въпроси и проблеми ще реши? Казахме, че става въпрос за сградата и довършването окончателно на сградата в Анево. И също така казахте, доколкото ви слушах, за част от сградата на администрацията на ръководство на общината. Така ли е? Да, то това си е, понеже трябва да подадем финално искане за това. Това си е процедура на фонд земеделие, за да можем да разплатим с фирмите и верификацията, която е. Така че това е техническа процедура, няма нещо, кое знае какво. Кога може да се финализира проектът в Анево? Той проектът в Анево е финализиран, просто оставя неговото техническо отчитане, което е въпрос на часове. Виждаме обаче един друг проблем се открои по време на заседанието, докато вървяха и другите докладни записки. Сериозен проблем се очертава между това да се провеждат онлайн заседанията и съответно присъствено говорим както за заседанията на постоянните комисии, така и най-вече на тях, но и на сесиите. Според вас, като ръководство на община Сопот, застрашена ли от тук нататък работата на местната власт в взимането на ефективни решения, касаещи жителите на общината, и това може ли да се отрази според вас? Този конфликт, който съществува? Аз мисля, че тук няма конфликт, тук има една теза, вие чуете в момента за къде се е превърнал общинския съвет. На какво ниво чухте съветника Григоров, който каза, че по време на онлайн комисия, ако били, може, защото трябва да подкрепя местния бизнес по заведения. Аз визирах съвсем други съветници, оказа се, че и той е бил по заведения. И явно граждани, това, които споделят, че на последната сесия дори еротичен филм се е чувал даден съветник. За жалост, за какво ниво говорим вече, когато аз говоря за съществени неща и за същественото, за развитието в тези трудни времена на града, вие чуете какви неразделни викове, да разберете. Това, което хората имат нерви да го издържат, ако можете по вашите медии го пуснете, просто това е под Марианската падина на ниво на простотия, разбирате ли, когато Сопот може да върви на такова високо ниво, на така да се развива. Аз конфликт не виждам. То конфликт има, когато има някакви тези. Тук конфликт е за един месец едно заседание на всички комисии онлайн, да вземем по 7-800 лева и да сме по заведенията. И това се превърна в практика на този общински съвет, който до там стигна, за жалост, нивото. Много трагично. Чухме съветници, че дадаха заявка все пак да се подобри комуникацията между администрацията и общинския съвет, същевременно и цялостната работа на местния орган. Вие в отчета на председател на общинския съвет, това, което казах, значи, какво значи комуникация? То комуникация е, когато имаш нещо и си убеден, че искаш нещо позитивно да се постигне. Когато се решил, че деструктираш, дори чухте, че от лидера на БСП обяви медиите в манипулации, можах да разбера там, какво искаш да кажа, но може би е излучена фраза от сега новите пиари там, не знам просто. Стана ясно, че две решения на Общинския съвет не са довършени. Няма решение по отношение на на докладната за местни данъци и такси и по отношение на докладната за план сметката на общината. Има ли становище на областната управа относно законността на тези две решения? То може да има становище на областната управа, когато има решение. То няма решение, нито се приемат, нито се отвърлят. Така преценява председателят. Общински съвет, така седат. Тоест, все едно тези решения не са, тези доклади не са внесени в Общинския съвет и не са разгледани. Не, напротив, те са разгледани, имат положително становище на съответните комисии, което Джапаров го изгради като предложение, подкрепено от 9 съветника, но за жалост не са достигнали 9 съветника за тяхното приемане. В същото време нямат и 9 съветника за това. През този един месец, който можеше да се поразмисля, да се изгради становище. Но нека това да седи като конкретен пример, какво е нивото на местната законодателна власт. По-голямата трагедия, която в хода на дебат чухте, че председател на Общинския съвет заяви недосмислено, че нивото на комисията е и председател на комисията по административно правни въпроси е на много ниско ниво и тя ще трябва да свика всички комисии и онлайн, за да не им се видело нивото. Разбирате ли, това е още по-голямата трагедия, през какво сме изправени ние за този малък град, когато се мъчим нещо да свършим, на какво ниво. Самия председател казва, там нивото е много ниско и те няма могат да се справят. Значи... Може ли да продължа обаче да, по този въпрос? Липсата на тези решения очерта дупка в бюджета, което вие коментирахте. Сериозна дупка. Което коментирахте още преди един месец. Вече не съществува възможност тези доклади да бъдат преразгледани отново в Общинския съвет.
Миналата година, доколкото си спомням, план сметката за общината влезе в съда и се наложи... Местните данъци бяха и план сметката, но те бяха по-миналата година на база на остарените наредби от 2016 година. Очертава ли се подобен проблем сега? Те приключиха, няма законодателно. По-голямата трагедия, че те не намалиха тук на хората общия данъчен облог. А те на практика опростиха на фирмите, и то на най-богатите фирми. На хората остана също ниво и в същото време ясно трябва да кажем, че на базата на това ние гласуване в разходната част, ние няма да можем да закупим кофе, бобри, така нататък, защото пари ще имаме, но няма да можем да харчим. И хората, които пускат техните заявления за общината, няма да могат да ги получат, разбирате. Това свършиха тези хора с тяхната компетенция. И само тъй като говорим за план сметката, тогава, доколкото чухме, казахте, че има и проблем с плащанията към община Карлово. Те в момента няма. Значи там вървим с 2 месеца за късение, защото изпълнихме параграфа. Но през община Карлово плащаме отчисленията по членовете, съответно с други 2 члена по закон за управление на отпадъците. Ние до септември ще свършим с тези параграфи, ще имаме пари, но няма да можем да разплащаме, защото общинския съвет просто си решиха нито да я гласуват, нито да я отвърват. Е така. Общински съвет Сопот и на неговите комисии за периода юли 2021 декември 2021 е изготвен на основание член 27 алинея 6 от земни семия. Цитирам. Председателя на Общинския съвет изготвя и внася за разглеждане 2 пъти годишно отчет за дейността на съвета и на неговите комисии, който се разглежда на открито заседание и се разгласява на населението на общината по ред определен в правилника по член 21 алинея 3, а не отчита взаимодействията между Общинска администрация и Общински съвет. За периода, който отчитам като председател, са проведени 9 заседания на Общински съвет Сопот, от които 5 са редовни, 3 са извънредни и 1 неприсъствено. Редовните извънредни заседания до месец септември са проведени присъствено, а останалите заседания до края на месец декември са проведени чрез платформа Google Meet, падайки заповедите на Министерството на здравеопазването. Свикани са 27 заседания на постоянните комисии, от които са се провели 27, като 20 от тях са били проведени в заседателната зала на Общинския съвет, а останалите, забележете, 7 са чрез платформа Google Meet. Постоянните комисии са провели самостоятелни заседания както следва. Постоянна комисия стопански дейности, 2 броя самостоятелни заседания. Постоянна комисия бюджет и финанси, 5 самостоятелни заседания. Постоянна комисия устройство на територията, 5 самостоятелни заседания. Постоянна комисия АПВ, 3 самостоятелни заседания. Постоянна комисия ОКЗ няма самостоятелни заседания. И постоянна комисия УКИ няма самостоятелни заседания. В постоянните комисии на Общински съвет през периода са разгледани 55 докладни записки. Внесени са 52, 3 са били от предходния месец. Има 2 върнати решения на областния управител, а някои докладни записки са разглеждани по няколко пъти в заседания. Становищата по докладните записки са изготвени след заседанията, определени срокове по правилника от председателите на комисии и при отсъствие на председателите съответно в Общински съвет, член на постоянната комисия, който е избран преди започване на заседанието. Най-много становища за докладните записки са изготвени от председателя на постоянна комисия АПВ, съобразно темата и фактическите основания, които ни се внасят в докладните записки. 13 броя са изготвени от председателя на постоянна комисия устройство на територия. 12 броя са изготвени от председателя на Общинския съвет или председателя на постоянна комисия бюджет и финанси. 2 броя са изготвени от председателя на постоянна комисия ОКЗ. 8 броя са изготвени от председателя на комисия стопански дейности. 2 броя от Любомир Джапаров, общински съветник, член на постоянна комисия бюджет и финанси при отсъствието на председатели. И 1 брой от Евгений Дюмов, председател на постоянна комисия АПВ. Благодаря. Благодаря, госпожо Пенева. Колеги, има изготвено становище от постоянна комисия административно-правни въпроси, което ще бъде представено от нейния председател. Thank you.
По-сериозно? Мало. Защото сериозно. Къде ще се казва? Ако... Уважаеми писат. Защото телефонът ден, че ги звънеше два пъти. Не, не звънеше. За сериозно. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми господин кмет, на заседание на всички постоянни комисии, проведено на 21 януари 2022 година чрез платформата Google Meet, беше разгледана и обсъдена докладна записка с входящ номер ДЗ-234 от 5 януари 2022 година Нели Пенева, председател на Общински съвет Сопот, относно приемане за сведение на отчет за дейността на Общински съвет Сопот и на неговите комисии за периода от месец юли 2021 година до месец декември 2021 година. След изказаните мнения, съображения и становища на общинските съветници, членове на всички постоянни комисии, се изгради следното становище. Приема проекта за решение по докладната записка по същество и без изменения. Мотиви. Настоящото становище се приема с правни основания. Член 21 алинея 2 в изпълнение на пълномощите на член 21 алинея 1 точка 23 във връзка с член 27 алинея 6 точка 7 от Закон за местното самоуправление и местната администрация. И член 19 от правилника за организация на дейността на Общински съвет Сопот, неговите комисии и взаимодействието му с общинска администрация. И фактически основания, като взе предвид, че чрез приемането на отчета за решение и публично и публикуването му като официална информация, се дава възможност за информиране на населението за работата на Общински съвет Сопот като орган на местното самоуправление. Води заседанието Евгений Димов, изготвил становището Нели Пенева. Благодаря, господин Димов. Колеги, откривам дебати. По докладната записка. Думата за допълнение. Кажете, господин, на вашето името. Аз извинявам, защото има някакви противно мнение, казва, трябва да си по-сериозен и така нататък. И конкретната докладна ще помогна сега госпожа Пенева, но нека да оставим емоциите. Наистина, тук нещо смислено да се чуи всяка една гледна точка. И това е идеята на присъствените заседания, да може хората да ни изоставя общинския съвет в една много проста ситуация, както ви срещате с хора, така и аз срещам и ви се кълна, че хората задават техните въпроси. Първо, какви са вашите възнаграждения, какво се работи, защо заседавате онлайн и така нататък, но това не е предмет на днешната работа. Това ще усетите народната любов след 2-3 месеца. Аз имам и към вас въпроси към председателя на АПВ, който зачете това становище. Първо към него, после и към вас. Докладна записка номер 214 и 215, някакво мнение по тези двете докладни, първо към председател на комисията, после към вас, но ме моля да оставим емоциите чисто практически. Господин Димов, ви да кажете нещо от първа гледна точка. Само за медиите, докато той формулира, трябва да ви подскажа на вас. И на медиите, в отчета на госпожа Пенева няма, това почва го постави много на заседанието, мисля, че беше на комисията, която изграждаше становище, става въпрос за план-сметката, става въпрос и за така наречените местни данъци до двете докладни. Искам да чуя мнението на председателя на правната комисия и на вас като председател на общинския съвет. Докъде са те и какво наложи, след като нямаше положително и отрицателно становище, да не се спази процедурата до край. Ако удобно първо господин Димов, защото не ще ми се бърка в рамците. То трябва да има изявено желание. Има човек, съпредседател, който има желание. Кажете, коя е идеята? Аз не разбрах въпроса. Значи, общинския съвет
е орган, без значение дали се харесваме, дали се обичаме, дали не. Той е орган, който трябва дадена докладна да се приеме с дадено болшинство. Или съответно да се отвърли с съответното болшинство. Вие наясно ли сте по тези двете докладни, как приключиха нещата? За данъците и за план-сметката. Само по процедура говоря. И председател на комисията по АПВ същия въпрос задаваме към госпожа Пеня. В момента двете докладни останаха в ситуация, в която нито са отвърнени, нито са приети. Заседанието беше на 21-я, ако не мога да спомена, или на 20 декември. Един месец мири тишина и спокойствие, никой от вас не са предсти какво става с тези две докладни. Които не казвам, че трябва общински съвет да ги приеме в случая, нали? Чисто само за процедура говоря. Какво стана с тези две докладни? Не са били приети. Ами същото, което стане с докладна 120 и 123, които на заседание на 17 декември на Общински съвет, 26 януари на Общински съвет Сопот, за актуализация на бюджета, в който се изискваше решение на Общинския съвет, а всъщност закона не го изискваше, не се постигна изискуемото мнозинство, съгласно член 27 алинея 4 от ЗМСМИА и докладните останаха без решение. По същия начин, докладна 214 и 215 на заседание онлайн на Общинския съвет, състояло се на 21 декември, не се постигна изискуемото мнозинство и тези докладни останаха в Общинския съвет с протокол, към протокола с поименно гласуване, че няма, Общинския съвет не се е произнесъл за решение, защото няма изискуемото мнозинство съгласно член 27, алинея 4. На едната докладна срока изтекла, беше до 31 декември. Нали? На другата беше до 15 януари. Също така искам да кажа, че на заседанието на Общинския съвет на 15 декември тези докладни бяха изтеглени от вас за доработка на следващото заседание. Вие не ни предоставихте информация какво точно ще се доработва и всъщност Общинския съвет не се произнесе и не достигна изискуемото мнозинство съгласно член 27, а не е. Така. Това на 21 декември. Да. Така. И до 15 януари спокойствие. Така ли? Какво значи спокойствие? На някой не му ли мина през закъла, че тези докладни са ограничени с времеви сроки, те имат някакви последствия. Или ако се отвърват или се приемат, да се получи съответно мнозинство и да знаем дали са отвърнени, дали са приети. Аз питам за какво въобще е съд. Лично аз. Добре, чакайте ли, не е лично. Питам ве само за процедура. Не, лично ме питате. Да, аз за процедура ме питам, да. Да. Да, питам ве за процедура на някой от общинска съвет, па и на вата самата, не ви да направи впечатление, че тези докладни все пак има някаква логика, после ще стигнем в тяхната икономическа логика. Това е допълнителна тема. Питам ве, така някой ни каза ли, значи, ба, дай да видим, тези докладни, какво правим? Все пак, нали, аз и затова, като казах на учета и на онлайн заседанието, извинявам се, нали, че съм малко многословен, тук става малко като по бай точно време. На срещния план се разминава с реално постигнати резултати. Зачитаме си колко хубаво сме работили, колко добри сме направени и какво сме свършили. И в завършик на това само ще ви кажа, че ние не намалихме реално данъчната ставка на хората, ударихме го по процедура само и само на лично отношение към мен, защото явно не ви харесва комфорта, който създавате, поне да ги бяхте отвърнали тия докладни. В план сметката ви казвам, че и по методиката на земните идеи и така нататък трябваше да се определи поне разходната норма. В момента, когато цял свят се тресе, 90 на 100 общините са останали без лампи, ви казват днес и така нататък. Вие бълмирахте и сега ще ви пращам всяко едно заявление на хората за кофе на цена 45 или 50 лева по старата пълна смет, когато кофета е 110 лева. Ние няма да можем да я купим. Бълмирахте да не можем да платим на Карло, дори да имаме пари, а то ще имаме,
бламирахте да не можем да плащаме и заплатите и пари ще имаме, защото ние ни гласувахте разходната част и на самото заседание, последната сесия ви казах, добре, няма да я променяте, управете разходната част поне. Бях готов да ви съдействам, лупър-тупър, един месец тишина, как няма ги гласуваме. И това нещо го обясним добре на хората. Макар че и на Стоенчев му направих тогава забележка, че и хубаво данъците минаха в отделната точка, ясно не се повишиха. Казах ми, разиграйте по сметката, така че хубаво, айде, няма да я променяме, да оправим разходната част. Само искам да ви кажа, че в план сметката аз заварих дефицит около 1 200 000 и вие го знаете по-добре от мен, защото сте била директор на тази дирекция. Неразплатени 880 000 бяха на Карлското сметище и на фирмата, която водим дела. И сега седим тук и се наделяваме нищо да го приемате като Народен съд. После се сърдите, че ме критикувам и Павел Литев застанал, но ако по-малко да критикувам общински съвет, какво да го правят общински съвет? Да не съм дошъл за крайна сметка да се бия за моите лични финанси. Отиваха така, че ние септември месец трябва да спрем заплатите октомври, защото има завишение на минималната работна заплата и ви казах, добре бе, ясно няма да намалите на хората. Дайте да оправим това, имахте време един месец. Ето към укора към вас, като председател на общинския съвет, не е отряден председател да си прочете едно докладче. Давам пример към Кацарова правя препратка, която колкото и да не можехме да се търпим, такова чудо не е било. Стигаш се пав някоя докладна и даже за няколко по-на сметки сме въртяли едната в разходната част и викаш, какво правим? Тия хора няма могат да работят. То не е аз да ли ще работя, града от тя. Ние всичко го правим лично. На сметището таксите стават с една година, мисля, че едната е 100 лева, двукратно занижение, ние си караме старата по-на сметка. Можеше да се махне до финансирането, в същото време мири спокойствие. Колко хубаво сме работили. Това ми беше идеята, не го приемайте като тук. Как ще се оправи този батак за следващата година? И сега така ще стане, че ние трябва да задължим на община Карло, трябва да задължим, за да спестим заплатите да ни плащаме осигуровки, за да може параграфа. И вие сами направихте, което направи с трудната криза или правителство с другите общини, вие го свършихте, аз крепа другия платежен баланс, вие убихте по сметката. По процедура я убихте. Докладна, която съм я вкарал на 12 октомври, която цяла година от февраля пред гражданството. По-откровено от това в един малък град, кой искате повече? Я убихте по процедура и после ще сърдите на Ваков, какво говорил, какво правил. Сетите си като председател, прете каквото искате, смазахте града. Когато точно изчистихме нещата, разплатихме на Карло, куп безумие не ми се говори от най-големия дълбоплат, следто тук е толкова умря тия 160 кофе да си ги намали, да се легаеми на други общини дават и така нататък. Боли ма, редайте, за несправедливост много ма боли. Нямаше диалога, докладите може да са ви перфектни, пак ви казах като на пионерско събрание за събиране на шипки. Браво да се напляс, по мя и си ходим. Но не са сърдете утре, че хората въплюват и питат. Ама това събрание за шипки е съгласно член 27, али не е 6, говоря, не си мия. Някога като... Кое е събрание? Кое? Че на вас ви пречи като... Отчета. Добре, отчета е перфектен, браво. Казахме, няма забележка. Ако трябва да бъдем точно колко... Место да купим 30 бобъра купихме тази година. На максимално добри цени. Трябваше да се завишат малко, за да купим още 30 крещи, аз ще нужда в града. Без капаци, с шупени колета, с кволени. Добре, казахме, на сесията ви казах, това ми е укора. Като работа на общинския съвет. Не вникване в проблемите. Болницата седи с доживотен временен управител. Айде да не влизам в подробности. Поправим. Седат сега кметове и скалят тълкуване от финансовия министър как да харчат за разходите за осветление. Минасопът вие го прибихте в разходната част за чистота. С чиста процедура. Това беше ролята на този председател на общински съвет. Крайна сметка вие сте били там. Па звънете един телефон, па на някой от нас, па на тях, па колеги, дайте да видим това. Ма. Няма, дайте тук да се спрем, се играем на Новаков. Знам, че водите личната битка, виждам личната непоносимост. Тя не е важна за града. Другите неща са важни за града. Това дали вие ще му обичате или не, макар че аз в личен план не свърших доста неща, откровено ви го казвам, това са други неща.
аудиторията ни отвора, прибихме по-насметата следващата една година. Което ще доведе до огромни проблеми и всеки да разумен човек го знае. Искаме утре качество на барелите, на контейнерите, пари има и в същото време ние запълваме параграфа. Айде там, министъра ще даде по другите пера, но в план сметата знаете, че тя не може да се изменя в рамките на годината. Ние в момента имахме преходен остатък там и Захари и Злайни можахме да разплатим за 3 месеца на Карло, нали така, по тези отчисленията, защото имахме пари, ние преизпълнявахме параграфа. Това на старите занижените сини. Това ми е забележката, иначе оттам нататък тия файда, че се събираме и се кляскаме. Когато сами ще видите сега в отчетите на бюджетите и в новите бюджети там, аз вече не мога нищо да прогнозирам, ние колко 50 000 лева ли останаха ни разплатените? Просрочени. Да, просрочените, извинявам. Това Сопот никога не е било бе на тия кризи, си нямат, толкова ни заслужихме едно добро отношение, поне в чиста експертиза. Така политици и на по-младите го казваме, на другите не се става. Значи, става се, когато се говори експертно, наистина, не го приемайте към лично око към вас, към всички го правите. Ви през цялото време казвате. Не. Ама в крайна сметка, вие си сглобяващо звено, което трябваше да кажете, чакайте ме, че ба, вие самата методика на това сметката избягахме. Край! Давай да го покажем, че това няма формирано мнозинство. Неща да говоря с колко от вас разговарях и какви глупови аргументи чух. Ма, това няма да коментирам. Ще дойде време, ще ги кажа. Дай сега да го покажем против. Защо против? Викаме, дайте разходна част. Айде, за това и говоря, че тези заседания трябва да се присъствие. Не да блести или не, защото тези онлайн бързо ми гасите микрофоните, бързо се скитават и хората, ето сами чуват, че някой подпомагат ресторантите и тогава човек мисли. Така че, хубаво е, това, как ще излезем от тази ситуация, да питам вас като човек, така, който се занимава. Ще имаме едни пари за отчисленията и ще стигат до септември. И какво правим с това? Айде хи-хи-хи-хи-хи-хи-хи да му гледаме сира. Това не е градска политика. Сама знаете какъв батак беше там. По-пълна сметката ви беше от 2012-та, я заварих. Много изостанала там, затова бяхте натрупали дефицитите. Самата сметна палата ви каза, че тази по-пълна сметка трябва да се опре. Както и другата наредба, която така ли е? Така е. Защото няма правилно планиране на приходите и разходите. Ние сега какво направихме? И бе, въпреки всичко, само секунда. Завършвам, ще ви дам. И ви дадохме. Ами, вижте. Ние вече, между другото, трябва да кажа, че аз за първи път виждам, чувам, дебатираш да даде думата на председател на Общинския съвет. В заседание, редовно заседание на сесия на Общинския съвет, за първи път чувам, че се налага дебатираш човек, който излага мнение, да дава думата на председател на Общинския съвет. Извинявам се много. Много се извинявам. И аз се извинявам. Нормално е човек по имена от някъде, ти все пак водиш и бочи на тази точка. Вие ще да давате на председател. Човек трябва, аз се излагам и бочи, ако е човек, ще ме прекъсне по предвид. Значи, ситуацията е следната. В момента госпожа Пенева е вносител на докладна. По тази докладна... Но редно ли господин Новаков да дава думата? Ама тя няма право и тя да ме прекъсва, господин. Той искаше... Може Бочева, може ли процедура? Може, господин, кажете. Колко време ще се изказва този човек? 10 минути гледам. Аз повече няма да се изказвам, каквото имаш казах. Да сте живи и здрави, господин Стоенчев. Това е с господин Григоров, как ще се разбирате за местни избори. Това ли е целта? Аз по учители го виждам, позорше ми и на двамата. Да. Общо, взето през роделото минах тогава вечерта, не му почуках, седяха с госпожа Тесарова, гледката беше страшна. Виждам са ми по-страшни гледки. Един добрила беше поръчал. Аз повече няма да взема думата, даже и ще говоря с кмета, няма, той е безмислено да идваме. Щом господин Стоенчев се възмущава, че ми е дадена думата, Григоров ме прекъсва, да се живи и здраве и двамата. Да. Но ние сме в редовна сесия на общинския съвет, аз не мога да разбера как, кой дава думата. Кой дава думата? Аз само последно ще обадя, ако исках ли думата. Защото аз съм водища на тази трета точка. Правилно ли казал, Новаков просто каза, че не иска го прекъсва, че пак казвам, ако минавате през заведението... Аз мога да помогна да чуем записа, той каза, че дадете думата на председателя. Грешка на езика ще дадете. Грешка на езика.
Госпожо Бочева, въпрос. А реално ли пък да се прекъсва, когато човек говори? Пет пъти няма прекъсване. Каква процедура е? Същия. Кой даде думата на господин Григоров и на теб? Госпожо Бочева, почваш да говориш. Госпожа Бочева, даде ли ти думата? Кога ти я даде? Той каза процедура, ми дадех думата по процедурата. Малко по-сериозно. Разбирам, че се прави там компютърите наистина, ама сега това е към сериозна работа. Защото господин Новаков каза, че приключва. Затова дадех думата на господин Стоенчев. Аз се извинявам. Аз по отделение ще говоря само последно по процедурата. Най-добре е да си карате както се знаете повечето. Няма смисъл сега. Да чакаме следващите местни избори. По 703 изгласа от двете момчета е това. Аз друг вариант вече не знам. Това да, пак казвам, само това и завършвам. Много ма боли. Много ма боли. По една сметка, която имаме предписание от Сметна палата града, господин Стоенчев. Да. От Сметна палата. Имаме други ден такава наредба, която пак е по Сметна палата, която е изключително много работа като теория и като практика. Да, аз знам даже какви са ви решения. Няма какво ми ги казвам. Как я разгледах ти като вас, но нямаш има тази комисия. Да. Ето той казва вече преднамерено и решено. Ето за това ми говоря. Вие седите там, формирате даденото мнозинство, сега кой ще подаде двете гласа. Така град не съм правил. Няма и да го направите. Благодаря ви. И аз благодаря господин Новаков, госпожа Пенева и господин Новаков. Искам само да напомня на господин Новаков, тъй като той упреква Общинския съвет, че с последната докладна за план сметката, нали, какво е заварил. Искам само да му напомня, че ноември месец 2019 година ни беше вкарана една план сметка, която въобще не беше спазен закона за местните, т.е. член 66 от закона за местните данъци такси. Тук пак се развиха едни дебати и въпреки всичко, ние направихме така Общинския съвет, че тази докладна записка да ние гледаме, за да не се върне на от областна администрация, защото тя щеше да бъде върнена. Юли месец с докладна 57, господин Новаков направи пълен анализ и спази член 67 от ЗМТД и ни увири, гласувайки тази план сметка за 2021 година, че тя е спазвайки закона за местните данъци, член 66 от закона за местните данъци и такси. Там, въпреки всичко, той беше, администрацията беше посочила по-големи промили за физически лица и юридически лица и ние с общи усилия гласувахме тази план сметка, с която ни беше, с която ни уверихте, че казахте, че няма да има нужда по-нататък за сега да се променя тази план сметка, защото тя е два пъти по-голяма от предходната и че са спазени всички разходи, които трябва да бъдат. Карвайки обаче новата план сметка месец октомври 2021 година за 2021, разликата е съвсем минимална. И вие дори не сте се потрудили, понеже навсякъде се говореше, че ще има увеличение на минималната работна заплата, вие дори не сте променили в разходната част да се завишат средствата за работна заплата спрямо минималната работна заплата, която все още не е приета, която ще влезе в сила, може би, с новия бюджет в 1 юли. Така че не виждам да се говори неоснователно към Общинския съвет. Отделно от това, член 66 на ЗМТТ, в който е променен в 2019 година и влиза в сила от новата година, новата план сметка, там позициите за сметосъбиране и сметоизвозване са съвсем различни от това, което ми беше предложено. Така че вие тук специално за тази план сметка трябва да благодарите на Общинския съвет. А по отношение, госпожо Бочева, защо няма решение на Общински съвет, за да има решение на Общински съвет, че не приема закон, изменения на наредбата за местни данъци и такси по докладна 215 и че не приема план сметката по докладна 214, трябваше да има 9 гласа против, за да има такова решение, в което щяхме да изпишем следните мотиви. Ще се върна назад.
Общинският съвет е взел само едно единствено решение, което пише, че не приема мотиви, докладната на вносителя за един безликвен заем, който господин Новаков забрави да го каже, за един безликвен заем от 500 000, ние взехме решение, тъй като тогава имахме изискуемото мнозинство от 9 души по член 27 и там взехме решение на Общински съвет, което казахме, не, Общински съвет не приема докладната и я връща на вносителя със следните мотиви. Така че по докладна 214 и 215 ние нямаше как да бъдем произнесли се с такова решение, не приема проекта за решение, защото нямахме 9 гласа. Това беше от мен. Добре. Кажете ми. Ако имам правото, не знам Стоянчев и Григоров, ако са съгласни. Нека да го дадим малко. Да. Уважаема госпожо Пенева, аз с това и говоря, че са необходими първо тези заседания, присъствените, защото във вашия отчет ние правим дисекция на план-сметката. И ако вие бяхте станали и кажете по времето на тези заседания, присъствените, след като сама казах, че не са стигнали тези 8 гласа, аз ще да ви кажа, добре, ето ви 10 гласа да са против тази план-сметка. Вие смесвате план-сметката 2019-2020. Аз съм дигнал политическото воле на всички мирекли. И с изключение на Джапаров, който много добре разбра в тази работа, че има и житейска работа, че просто над гражданите намаляваме общо данъчна ставка. Как да вземем от така нататък и така нататък. И как да си оправим разходната част? Да, съгласен съм, че приходната част аз не съм чекал кой знае какво. Идеята беше на тези хора, които наистина имаха нужда да са намалени. Това беше идеята, но да не правим сега дисекция на сметката. И в чиста процедура съобразно вашия отчет ви казвам, ако вие бяхте звънали един телефон, или пак ми го казвам, нищо лично не го приемайте, Кацарова така не го правиш. Вика, чакай, какво става, ние бълбираме цялата пълна сметка, разходната част отиде. Тук съм слушал Бодуров, кой колко е прави и така нататък. Вика, ма няма как бе, вика, кофи трябва да се вземат бе. Утре, вика, ние ще излеем общински съвет, така стана. Искам да ви кажа, че вие прибихте процедурата на план сметка. Нито не гласувахте по разходната част. Дори и така сама казвате, не са достатъчни гласове, се отвърват. И аз казвам, ако е някаква актуализация, там може да се отлага във времето 9 месеца, 10 месеца, 11 месеца въобще. Но тук ти си зависим каква проекция ще дадем ние в новия бюджет на това. Значи ясно още сега трябва да заявим, че поради неизпазени процедури от страна на общинския съд, по даден казус, това е важен казус в план сметката. Ние сега седим, какво би казал Новаков в 2019, ама какво обещал, че няма се дига. Ние говорим разходна част. Ако се спазва само процедурата за гласуването на план сметката и се види, че разходът трябва да са такова и там имахте възможност да изложите и да кажете Новаков, тези заплатите стигат. Това горило ти стига, тази застраховка ти стига, тя няма да стигне. Нали? И тогава да бяхме провели този дебат и ние щяхме да кажем, добре, айде, щом не стига така и да се изнесе едно позитивно решение за града. Това имам на предвид. Вие сега следите, какво съм казал 2019-2020. Аз питам, каква е функцията на този общински съвет през следващата година? Нали? Защото като направи човек някакъв отчет, браво, много хубаво сме работили, какво ще правим? 500 000 ще имаме за ток. Не ви го правя преди новия бюджет, на базата на моя денещо решение, да приоритираме разходите така да върват. Задълженията, които са към кредитите, след това да направим осветлението и ако има пари, да има и за моята заплата и за вашата. И да се приключва темата. Защото, нали, слушах колко пари трябват, що ги искам, едва ли не ще ги вземат. Тук е младия човек, сега обяснява републиканския бюджет колко е добре, да няма тези мали дефицит 7 милиарда и по-малко. Тук ако им вкарам, а то вече няма никой знае какви права, дайте да вземем кредит, нещо, ако го бяхме направили преди 3 години, примерно културния дом, там Бодуров се реза за вас максимум. Венети, какъв е ефекта? Ще имаме го направим 130 000 лева, не до ако ще го кредит, сега тече, покрива се умене, че трябва 400 000. Какъв е ефекта? Нули. Така че да видим, аз бак къде е тази сина е върли този град, затова е този отчет, не е басата, ба, браво, много допълни, чудесно. Това е. И най-накрая да влезнем и да кажем, това ми беше идеята. Аз не виждам как да я направим пълна сметка. Как ще оправим разходната част?
имаме заявки в момента за 80-100 кофи. Имаме пари, ние имаме купен. Ако някой от вас може там по 52-3 лева да намери господин Стоенчев кофи, ще го кара. Те са вече сигурно над 100 лева. Последния път пихме на 72 лева и му излезеше на фирмата, тъдели и големи бяха. Добре, мам да купим, имаме пари, но мам ги купим. Що, защото е така на една бяхме против тази плоскина. Затова говоря, той сам каза, ние вече имаме становище в среда, как ще се чим на другата наредба. Това е ясно, да. Да, всичко е направено, липса диалога, просто Новаков, тези, които идват в вашия кабинет, идват и при мен. Не ми вярвайте. Те ме умориха, да, и психически ще ме уморят. Знам какво правите цял ден, той това казал, това казал, градът е толкова малък, толкова добре можеше да се развият този град, даде ви се шанс, вие се вперехте към Стоенчев, той това е каквото, може да се поизпълна цял още една година, мъки, така би само сега, ако го слот нещо в борда там, да му дадат по една заплата, после да го всичко. Да, това е. Не, да, не, да, приключвам. Да, да, приключвам и благодаря ви. Да. Благодаря. Това ми това е. Да. Има ли някой друг, който да иска да каже нещо? Ще се възползвам, докато мислите още, за да отговоря на госпожа Пенева, тъй като имаше въпрос лично към мен. Когато аз зададах въпроса, това беше защото двете докладни висят в пространството, като се изясни вече няма да се повтаря. Но специално за докладната, за план сметката, чийто срок беше до 15 януари и предвид важността, можеше да се организира още едно гледане. Още една сесия. И на тази сесия ясно, точно и категорично да се каже колко сме, отхвърляме, не отхвърляме или пък някакво друго решение. Затова беше моят въпрос. Ние изпуснахме след много година какъв беше проблем. Още веднъж ще гледаме този сериозен проблем за града. Затова попитах. И затова попитах какво трябваше да се направи и защо не се направи. Нищо не искам и аз да се включвам в хора на всички, които говорят но нещата тук е чисто процедурно, действително не се спазва. Не се обърна достатъчно внимание на пласметката, затова питах. За другата докладна, която беше за данъците, който срок изтече на 30 декември, нещата бяха ясни. Но за пласметката ние можехме след нова година да се направи заседание и да се гледа още веднъж. И тогава, ако действително някой имаше желание да прочете още веднъж това, което направи колегата Джаков, нали? Може би, и се беше, така да се каже, направила тази дискусия, която сега я правиме след дъжка тука, както каза, съжалявам за израза, може би тогава щяхме да бъдем някой от нас, нали, бяха убедени предварително, но може би и някои други щяха да прозрат колко е важно в разходната част нещата да се подредят както трябва, за да не се създават тези всичките проблеми, които сега ще ни предстоят. Това е искам да кажа. Има ли колеги някой друг? Кажете, господин. Аз само по процедура, пак сега, другото, което ме притеснява, утре трябва да дойдем на комисии, които са присъствали. И други ден на комисии, които са онлайн. И, нали, вие имате вашето право, и аз ви го отричам като председател да ги свиквате. Дайте някакво мнение, как ще се карат, така не се карат. С тези онлайн детските градини работят. Хората ходят във ВМЗ на работа. Чистотата не сме спрели в най-тежките COVID-19, когато нямаше лекарства и т.н. Не сме спрели нищо да вършим като основни функции. Решавате гражданство от пряката демокрация. Пак ви го казвам, самите вие чувате, че има следващи, които казват, ние по това време сме на заведение. Ама, значи, моята идея е, дайте да видим сесии и комисии, за да не се изпада, в крайна сметка чуйте и другото мнение. Вие имате вашето право, аз не го обичам. Не може така, чуваме друг съветник се зарежда в магазин, говори се с града, чуваме и тези неща, дължа съм да ги споделя. Нека този въпрос и да го разгледа малко по-късно. Кога по-късно? Нека да приключим. След края на мандата не го разгледа. Не след края на мандата, но сега... Да. А, добре, благодаря. Така че, това е даже самия Стоенчев, който такова отиде в питнето ми
Викам и аз съм очуден, що една че е присъствала, ама така тихичко сега се заради коалиционно споразумение ни оказа. Така ли беше? Така ли беше? Добре, кажи, изкажи се. Нека се това вече, изкажи се. Сега имаш аз, примерно, само едно отклонение към него, че той все пак знае, че аз ще не бях, той никога не беше на този пост. Така ли беше? Така? Това го знаеш. Така. Сега имаш аз да осигуриш на Сопот един хубав безлихвен кредит от правителство за читалището, има шанс да осигуриш на Сопот за Ратиното училище и куп други неща. И тогава да ти кажа, ми е във вашето, ма питаш другия път за кой си. И ето сега ти казвам, осигури ги тези 10 неща. Болницата им осигури едно 500 хиляди, защото аз милион съм осигурял и заставаме за тебе. Е, сега тук ще ги призова малко по-тежко от ГЕРБ. Ще го взема, ама тия вътрешни подпиша са за тебе. На всеки председател, на който има резолирана докладна записка, е прослушан по телефона и е питан как иска да му се провежда заседанието. А, пак, да. Така да. Беше като председател на АПВ, даже писменно си го е входирал, както групата Бъдеще за Сопот също си го входира писменно и каза как иска да се превеждат заседанията на Общинския съвет. Приключка. Благодаря. Кажете, господин Стоянчев. Да, господин Кунтев, давайте ги искате да ми. Уважаеми господин заместник кмет, уважаеми колеги общински съвет. Наистина се запознахме детайлно с отчета на председателя на общинския съвет и ние лично ще го подкрепим. Наистина жалко, че се загуби комуникацията между общински съвет и общинска администрация, а да не говорим, че господин кмета вече една година и колко месеца не е присъствал дори днес и на извънредното заседание, което бе с клетвата на госпожа Адерска. Мисля си, че през тази нова година, която предстои на гражданите на Сопот и на нас като местен парламент, трябва да спрем с манипулациите по медиите, да седнем, макар и в някой път да се получават скандали по някои теми, но трябва да се седне и тук подкрепям заместник кмета, че за този малък град е срамно да си го мерим кой е по-голям от другия. Мисля си, че въпреки всички обвинения, госпожа Пенева към момента се върши прекрасна работа като председател на Общинския съвет. И наистина пожелавам ви, колеги, и на вас, господин заместник кмет и хора от администрацията, през новия сезон да бъдем по-единни и да работим в името на община Сопот, град Сопот и село Аниво. Благодаря ви. Благодаря, господин Станчев. Има ли други колеги, които искат да вземат отношение? Господин Кутов, ще взема отношение по въпрос с тези такава на заседания. Аз също съм против това нещо. Смятам, че доста голяма част от общинския съвет е вакциниран, преболедувал. Има доста хора, които са го преболедували. Аз не съм вакциниран, нито съм го боледувал. Не ме е страх да се срещам. Смятам, че града заслужава да се вижда. Да, госпожа Пенова също проведи с мен разговор. Дали искам онлайн или да бъдат в зала. Аз категорично казах, че искам моите комисии да бъдат в зала и до тук нататък, до края на мандата, стига нали, нещата да обстоятелството да позволяват, ще държа да си пак в зала. И въпросът ми е, нали, отчета си е окей, също ще го приема, той малко може би ще излезе и от темата, но поне ще така се говори за това нещо. Защо в, значи, в сряда трябва всички комисии да заседават. Не може ли АПВ да се седне и то онлайн, да се седнат тук в зала, който от нас желая, може да дойде да ги слуша и така нататък.
и то в някакъв час, 4 часа. Аз разбирам, че нали, всеки иска да се тръгне в 5, но в крайна сметка ние работим до 5, от 8 до 5 наистина на работа. На мен лично ми е неприятно, предполагам всички други колеги да си взимат някакви отпуски по час, по 2, по 3, за да може в 5 часа да си кажем две приказки, даже изобщо нищо не си казваме вече. И да си тръгнем, нали, да гасим лампите и така. Просто ще помоля от тук нататък, наистина, който го е страх да ни идва, в крайна сметка това не му е основната заплата. Има си правилник, ще се отрязва и така. Всеки да си преценят. Благодаря. Имам ясно въпрос. Защо полтая да се внася за таксите? Предната седмица беше обявена само на комисия АПВ, а сега на всички комисии. Смятам, че АПВ трябва да се излезе и да си внесе становище. Защо трябва всички комисии да вземем и ще имаме проблем? За наредбата? Да. Да, за наредбата. Наредбата за таксите. Добре, колеги, аз мисля, че както говорихме преди малко, след като приключим дневния ред, имам молба да останем няколко минути и да уточним всичките тези, които са текущите на нашите въпроси, как организацията на заседанията, имаме ли някакви претенции или не. Само за секунда. Сега, господин Лоев, извинявайте, сега мисля да приключим с точката, ако имате нещо по същество. Но, а тези неща, които са текущите, да ги обсъдим след като приключим дневния ред. Кажете, господин Мол. Аз само благодаря на господин Стоенчев, така за моралната подкрепа, която ми даде. Не мога да разбера какво значи манипулация. Да. Сега, аз казвам, че кофата, боба, който е заложен в старата план сметка, е с 100 лева по-ниска цена, колкото е реалната цена на най-добрите доставчици. И сега, нали, разбирам някакви нали, добри намерения от ваша страна към града. Кое е тук манипулативното? Съм го казал ли? Да. Искате града да се развива. И аз утре как да кажа на тия баби, като дойдат днеска, пишат и вече получихте ли днеска едно писмо или не? Получихме. Да. И от утре всички с кофичките, но общинския съвет. Баба от Ганке, нали, искаш варел, обаче той е на 52 лева гласува. И вие искате да се спре с тази манипулация. Нали? Как да спрем? Нали, аз пак казвам, защото казвате да се спре с манипулациите, едва ли не знам добре какви си ги говорите. И насам натам по-добре от вас съм ги правил. Така че не са говори тези неща, така да се говори, че Новаков прави манипулации. Новаков е човек, който има първо много сериозно семейство, второ е човек, който е давал преди да влее в общината на доста народ от собствен хляб. Доста кметове, не случайно го казвам, са едва ли в неговия офис, така че той никога не манипулирал. Да. Така че и доста ще идват още. Дай Боже да съм жив и здрав. Да. Добре, благодаря да, ви, да. Господин. Така че думата манипулация я приемах като лична обида. Какво да кажа на баба Ганка утре? Не, не, да. Не, не, не се обиждам. Нека да приключим. Идва, колеги, и той ми вика, дайте да работим за Сопот. Нали? Еми не работим, ама тая година ясно трябва да кажем, че няма да има кофе, няма да има бобри и няма да заплаща горивото и за страховките до едно време и това е. Кое е друго да манипулираме? Когато почнем да гледаме бюджета, ще му определим. Не да пинаш, тя спава, така, че... тя замина. Тя замина. Аз казах, искам да да. Ако ще е по същество, госпожо Пенева, последно ще ви давам вече последните точки. Да, слушам. По същество е, искам да обясня на господин Джапаров, защо направих заседание на всички постоянни комисии. Тъй като предварително реших, както вие казахте, че е редно да я разгледа АПВ, но тъй като не се проведе заседанието на АПВ по здравословни причини, другите двама не знам какви са мотивите за тяхното отсъствие, не са ни подали от уведомление. И тъй като това заседание се провали, реших, че след като председателя на АПВ прецени, че иска да е онлайн, аз пък прецених, че не е лошо да бъде разгледано от всички постоянни комисии, за да се стигнат до дебатите и за разяснения, защото явно АПВ самостоятелно няма да излезе с становище. Благодаря. Жалко, ако не може да се разгледа комисия, която... Много жалко, много жалко, много жалко за комисията, ако не може да жалко. Жалко за града.
Да. Така, колеги... Но аз реално в онлайн заседание по тази доклада няма да участвам, заявявам го още сега. Това е много голяма трагедия. Колеги, кажете госпожа по-попроси. Въпросът за онлайн, въпросът за присъствие, вместо да решим, че го гледаме по-нататък, по-явно, тук ще е момент. Да вземем и да гласуваме кой е за онлайн заседание, кой е за присъствие, за да може да се спреме. Ма как го гласуваме, ние като комитираме това нещо, не се знае кога епидемиологичната обстановка ще се промени, как ще вземем решение. Ние 15 човека, каквото и да е епидемиологичната обстановка, можем да съберем. Абсолютно можем да съберем. Госпожо Бочева, отново ли като представител на щаба, чисто здравен проблем да внеса? Ама, да, сега гледаме отчет. Здравният проблем казах. Ще го гледаме специално и всички останали въпроси, след като приключиме с тези доклади, които вече сме приели в дневния ред. Кажете, предлагам да приключим дебатите по тая докладна и да преминем към гласуване. Има направено предложение от господин Джапаров да се приключат дебатите по докладната. Който е съгласен, моля да гласува. 15 за, против и въздържали се няма. Приключваме дебатите. Сега нека да гласуваме становището на комисия АПВ. Не, колеги, които са съгласни с становището, което беше представено от комисия АПВ, моля да гласуват. 15. Господин Алексей, вие как гласувате? Не гласувате. Добре. 14 за, против. Против. Въздържали се. Господин Алексей, колеги, преминаваме към процедура на поименно гласуване по докладна записка 234, Анелия Бочева, да. Галина Белизирева, да. Георги Григоров, да. Георги Алексиев. Номер 235 от 10 януари 2022, ден до едно кметна община Сопот, относно поимане на краткосрочен общински дълг, чрез език казан от централния бюджет за извършване на окончателно заплащане на разходите по изпълнението на договор BG06-7-001-7.08-0035-701-412-2019 представен безвременна финансова помощ по програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 по проект реконструкция и ремонт на общински сгради, които се предоставят обществени услуги с цел подобряване на тяхната енергийна ефективност, включено между община Сопот и Държавен фонд за земеделие. За медиите само да обясня, защото някакво правят забележка, че не се разбира. Става въпрос за сградата за обслужващи функции и бившето училище в село Аниво и една част за сградата на общинска администрация. Благодаря ви, дами и за общите съветници. Моля да подкрепите по начало преди за решение. Благодаря. Проект тази докладна има изготвено становище с входящ номер ГУЗ-235-1 от 24 януаря 2022 на постоянна комисия бюджет и финанси, което ще ви зачита. На заседание на всички постоянни комисии, проведено на 21 януари, чрез платформа Google Meet, беше разгледана от обсъдена докладна записка с входящ номер 235. С изказване, мнение и съображение и становище на всички съветници, членове на всички постоянни комисии, се изгради следното становище. Приема проекта за решение по докладната записка по същество и без изменения. С правни основания. Член 21 алинея 2 в изпълнение на правомощията по член 21 алинея 1 точка 10 от ЗМСМИА, във връзка с член 104 алинея 1 точка 1 от Закона за публичните финанси, член 3 точка 3, член 5 алинея 1 точка 5, член 13 и член 17 от Закона за общинския дълг и член 1 от постановление 215 на Министерски съвет от 5 октомври 2018 година и фактически основания, като взе предвид мотивите на кмета на община Сопот, изложени в докладната записка, както и необходимостта от извършване на окончателното плащане на разходите по изпълнение на договор BG06RDNP00001-7008 0035-01 от 4 декември 2019 за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по програма за развитие на селските райони за периода 2014-2020 и фактът, че община Сопот отговаря за условията за отпускане на временни безлихвени заеми от централния бюджет по бюджетите на общините за финансиране на разходи за междинни и окончателни плащания по одобрени проекти.
Откривам дебатите по точка 4 до плана 235 от 10 януари. Аз мисля, че трябва да подкрепиме тази докладна записка, становището, което беше изградено с сериозно мнозинство, показва, че всички са на мнение, че ние трябва да довършим тези два обекта. В докладната записка съвсем нормално и подробно е обяснено защо се налага да вземем този безлихвен временен кредит, така че аз лично ще подкрепя докладната записка и становището на комисията и предлагам и колегите да малко по-активно да вземат отношение, ако искат, ако не, би трябвало да вземем положително становище за времето. Колеги, предлагам прекратяване на дебатите, има ли против? Който е за прекратяване на дебатите, моля да гласува. 15 за, против няма, въздържали се няма. Преминаваме към гласуване на становището. Който е за, моля да гласува. 15 за, против няма, въздържали се няма. Преминаваме към процедура на поименно гласуване. Анелия Бочева.